И здравейте всички от YouTube и другите такива сайтове, които ще пускам клип, които ще слагам клипа. Аз съм Фанси или Govno 2D Proц и днес ще играя в Godcraft. Малко съм развит в този сервер. Не знам защо обаче бая ми бави. Да. Логнах се. Ето ми го скина. И общо взето сервера представлява. Мисля, не е нещо особено. Ще ви покажа сега къща ми. Бях бил в този сервер преди доста време. Виждате в дясно имам 3370 пари. Това са само от глави, защото се занимавам в този сервер. Основно с глави и такива неща. Значи като цяло серверът е доста готин, но напоследък, в смисъл не напоследък, той от както съм почнал да играя, много ми бави самия сервер и както на всички, не само на мене. Ето това тук са ми главите ми всичките. Казвам ви, че много лагва. И ме кикна. Flying is not enabled. Сега ще влязна в някой друг сервер. Това не става. Това вече стана. Всякакъв този сервер. В този сервер нещо в Ironcraft, аз бях с друг никнейм, но както и да е. Сега ако не стане... Влязна в това. Това е Tool. Тук има някаква регистрация на някой друг човек. И аз отново се влизам в Godcraft. И това. Отново се отивам в къщата. Между другото аз имам две къщи. Това е втората къща, която не съм направила с една приятелка, която преди тя играеше. Но сега се чува да бъде си го взема. Сега ще отида в другата къща. Така. Не знам, защо така съм се кръстил къща. Ето тук ми е Ender Chest. Имам 27 емералда, тук още 2, един стър диаманти, някакъв кит донатор. Не са ми много интересни нещата от инвентар. Вчера бях взел около 9 стаки с паржоли. Между другото аз се отглеждам един оцелот тук. Ако чуете някакви звуци, пишете в коментарите
В смисъл, може и да не го качам този клип. Зависи от обстоятелствата. Ако днес не шуми, ако се чува този звук, няма да го качвам. Ако не се чува, ще го качам. И така. Тук ми е честовете. Това така. И като цяло това е едно ревю на сървъра. Следващия клип, който може да го кача днес, може би ще го направя по-така. Като цяло това е сървърът. В около час-два може да направя един пълен епизод. И така. За скоро хора. Пуцахме го. Нали е в 5 бе? Нищо. Както и да е. До скоро.